Здравейте, приятели, аз съм Стен Мържеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Днес, по ваше желание, ще поговорим за хранене, за здравословно хранене. Искам да кажа преди да започна да развивам темата, че мнението, което ще чуете, единствено и само мое. То не е повлияно от фитнес гурута, не е повлияно от диетолози и това, което ще кажа сега, не е извадка от интернет. Аз разделям здравословното хранене, смисъл, разделям храненето на две. Здравословно на две позиции. Здравословно хранене и хранене за постигане на определена цел. Здравословното хранене няма нищо общо, според мен, с храненето за постигане на определена цел. Един човек, който желае да промени външния си вид, трупайки върху себе си по-голяма и по-нарязана мускулатура, лично за мен се храни по абсолютно вреден начин. Защо? Ако приемем, че работният ден на едно човешко същество, обикновен работен ден на едно човешко същество 8 часа, представете си, че с всяко приемане на храна нашето тяло преработва стомашно-черевния тракт, преработва храната за около 4 часа. Ако се храните 6 пъти дневно, имате някъде около 10 или 12 часа преработване на храната. Което означава, че нашата храносмилателна система, това включва стомах, панкреас. Панкреаса от своя страна отделя инсулин, отделя храносмилателни ензими, стомашни сокове и така нататък, и така нататък, работят около 12 часа дневно, непрекъснато, ако се храните 6 пъти на ден. Без значение какъв тип е храната, дали ще изпиете един протеин или ще хапнете някакъв малък бар, да речеме, или някаква лека закуска. Просто нашето тяло ще работи непрекъснато, преработвайки тази храна. За целта, която е създадено това хранене, постигане на по-голяма мускулатура, така наречен по-хубав външен вид, повече сила, повече, всъщност за енергия няма да говоря, ще говоря за сила, повече сила, повече мощ, вдигане на повече килограми и така нататък, и така нататък. Това хранене е добро, но още един път казвам, не е здравословно. Защо не е здравословно? Нашето тяло, нашето физическо тяло, работи както е работило преди няколко хиляди години. Ние имаме изградена храносмилателна система, която е свикнала да работи един път, максимум два пъти дневно. Преди началото на така наречената хранителна революция, която започва от преди стотина години, в Англия, да речеме, в България настъпва малко по-късно. За мен хранителната революция в България е настъпила след 75-та година, да речем 80-та година. След началото на хранителната революция, човешкото същество, включително и аз, имайки предвид външния ми вид, човешкото същество започва да се храни безконтролно, защото храната е абсолютно достъпна. Ние може да си купим храна на една крачка разстояние, където и да отидете, каквото и да правите. Винаги, навсякъде има храна. Някоя е вредна, някоя не е вредна, но в общи линии толкова голямо количество храна за мен е вредна. Това го казвам от висотата на моите 50 плюс години, когато бях по-млад, разсъждавах по друг начин. Но
Горе-долу хората на моите години идват на този акъл. Та значи, след началото на хранителната революция, храната е абсолютно достъпна. И това ни кара да се храним много. Преди години, 100, 200, 300 години, човешкото същество е принудено да си набави храна трудно. Смисъл такъв, набавянето на храна е трудно. Ако днеска успеете да хапнете един корен или да убиете животно, не убийството на животно, това е много добра слука. Но днес може да имените с едно парче хляб, да речеме, или с някакъв плод, или с парче сирене или каквото и да е. И това е за целия ден. Ако успеете да убиете животно, това е събитие в цялото село или в цялото племе. Това животно се разфасова на парчета и се изява в много дълъг период от време. Та значи, специално животинската храна е била с много труден достъп. Но днес не е така. Което пък е лошо за нашето тяло, защото нашето тяло не е все още не е адаптирано към такова голямо количество храна. Като казвам, че не е адаптирано, какво им предвид? Сега набързо ще нахвърля механизма. Какво се случва след като приема определено количество храна? След като приема определено количество храна, първото нещо, което се случва, е когато виждате храната. Започва обилно слюноотделяне. Нашата храносмателна система е задействана. Когато започнем дъвчим храната, панкреаса произвежда, без значение дали е високобелтъчна или е високовъглехидратна, панкреаса от една страна произвежда храносмателни ензими, от друга страна произвежда инсулин, един много мощен фактор. След като погълним храната и започне нейното храносмилане, следствие на инсулина, който е произведен от панкреаса, клетките получават сигнали, че към тях ще постъпват хранителни вещества. Инсулина подготвя клетките, за да могат те да усвоят основния фактор за нашата енергия – въглехидратите. Много на български. Въглехидратните порти на клетките се отварят следствие на инсулина. Той ги задейства. Те успяват да вкарат в себе си определено количество въглехидрати, да го използват за енергия. По този начин ние имаме енергия да се движим, да работим и така нататък. Понеже основният фактор за нашето тяло, основният фактор за получаването е енергия от въглехидрати. След години, след доста години, когато настъпва така нареченото съвременно хранене и когато хората вече искат да изглеждат по малко по-различен начин, защото сме богати, защото имаме храна, може да се позволяваме да правим каквото си искаме, се налага така нареченото кетонно хранене, когато енергията ни идва от въглехидратите, идва от кетоните, от мазнините. Но това е съвсем друга тема за разговор и в момента няма да се... И въпреки това, в този момент панкреаса пак работи. Защо казвам това? Защото в по-нататък ще стане въпрос за така наречената инсулинова резистентност, което е много, много важен фактор. Който е разбиващ фактор, разбиващ здравето фактор. И така, инсулина произвежда, панкреас произвежда инсулин, нашите клетки са подготвени да приемат въглехидратите, въглехидратите са усвоени, превръщат се в енергия, ние живеем, работим и така нататък и така нататък. Това случва при всяко хранене. Но, ако това се случва често, първо, второ, трето, пето, седмо, десето хранене, ако нашата храносмателна система не спира да работи, нашия панкреас не спира да работи, количествата инсулин, който той произвежда, стават недостатъчни, за да може да активират работата на въглехидратния обмен на клетките. И това е вече началото на така наречената инсулинова резистентност. В един момент човек чувства гладен, въпреки че е ял, защото клетките са станали нечувствителни към инсулина.
Панкреас произвежда необходимите количества инсулин по заповед на мозъка, но клетките стават нечувствителни към инсулина. Човек чувства гладен. Мозъка, това е сигнал към мозъка за глад. Мозъка отново казва на панкреаса да произведе повече инсулин. Произвежда още повече, но клетките са отново нечувствителни. Това се нарича преддиабетно състояние. Когато имате една инсулинова резистентност. Но, понеже ние сме облъчени от интернет и от специалисти, които продължават да твърдят, че 5 или 6 кратното хранене е много ценно за нас, ние продължаваме да се храним по този начин. И придобиваме още по-голяма инсулинова резистентност. Докато това не се превърне в диабет тип 2. Когато се превърне в диабет тип 2, нашата инсулинова резистентност, не след дълго панкреасът ще бъде изтощен, защото е проблем да произвежда големи количества инсулин. И ако не се вземат мерки, панкреас ще бъде изтощен и той просто ще спре да работи. Тогава това се превръща в диабет тип 1. Тогава човек става инсулинно зависим и започва да употребява спринцовки инсулин и се решава проблема в общи линии. За какво му е това панкреас, за какво да произвежда инсулин, така може да си караме още 20 години. Но, въпреки състоянието на диабет, хората продължават да се хранят често и продължават да се слагат инсулин, но диабет е много коварна болест и започва разрушение на започва да се разрушава нервната кръвоносната система и тогава настъпват много неприятни ситуации. Диабетно стъпало, познавам хора, на които им отрязаха краката и така нататък, и така нататък. Дано да ви пази Бог и никога това да не ви се случва. Това е само един аспект от проблема с честото хранене. В смисъл, храненето, което е 5-6 пъти дневно. Дано този сценарий да не се развива никога и дано никога не се случва това нещо, но така мисля аз. Какво става, когато се храним по-малко и нарядко? Тогава вече в случай на рядко хранени с малко количество храна, няма как да се изгради една впечатляваща мускулатура. Няма как, когато излезете в град Бургас, голи до кръст, да имате преси, да бъдете нарязани с вени и така нататък, и така нататък, въпреки дори да употребявате вещества, които няма да споменавам в момента. Храната е основен фактор. Но пък всичко това, което казах, няма да ви се случи. Или ще се случи, но в много по-малък процент. Дано, още един път казвам, никога не се случва. Какво се случва, ако се храните рядко? Панкреасът работи нормално, произвежда определено количество инсулин, но вие сте гладен. Клетките са станали много чувствителни към инсулина, защото не приемате често храна. Те с нетърпение чакат да получат порция хранителни вещества, порция гликоза, за да могат да работят и да отдадат енергия. Вие знаете, когато сте гладен, как с нетърпение чакате да хапнете малко храна. По същия начин се чувстват и нашите клетки. Панкреасът работи еднократно или два пъти, ако се храните в рамките на деня. Дори и да приемете голямо количество храна еднократно или два пъти на ден, този важен орган ще работи един път или два пъти дневно. И няма той да е принуден постоянно да произвежда големи количества инсулин, които правят клетките нечувствителни, които правят клетките резистентни към инсулина. Така, вероятността да станете резистентен към инсулина е много малка. Вероятността. Което означава пък и повече здраве. Но не е повече мускули. Друг аспект. Черен дроб и жлъчка. Жлъчката е един много важен орган за храносмилването.
Самата жлъчка произвежда жлъчен сок веднъж дневно. Честото хранене, огромна принуда жлъчката да изхъби, той тя изхъбява бързо жлъчния сок. След това тя остава суха и тогава се образуват камъни. В жлъчката много неприятна ситуация. Но когато се храните рядко, винаги има жлъчен сок в изобилие и няма как жлъчката да пресъхне и вероятността да образувате камъни в жлъчката е много по-малко, освен ако нямате някое заболяване, което пък от своя страна ще докара жлъчни камъни. Това е други аспект. Черният дроб се налага да работи много по-малко, филтрирайки много по-малко хранителни вещества, изчиствайки много по-малка част от кръвта, защото сме приели по-малко храна, което означава, че и черният дроб работи по-добре. Освен това, голямото количество храна, прието, доказано, е фактор за намаляване на умствените и енергийните способности на нашето тяло. По-малкото количество храна, което евентуално бихме могли да приемем през деня, ще ни даде повече енергия. Забележете, ако не се храните 2 дни, на третия ден ще пращите от енергия. Факт. По-малкото количество храна, прието в рамките на деня, ще ни даде повече енергия. Повече умствени способности, колкото и странно да звучи, знаеки, че мозъка се храни предимно с въглехидрати. Бодибилдерите, които са на диета, нисковъглехидратна диета, твърдят, че трудно мислят, но повярвайте ми, това е поради други причини. Повече енергия, по-малко болки в ставите. Защо? Голямото количество храна, което приемаме, до голяма степен ще бъде високо белтъчно. Факт. Според хората, които разпространяват този начин на хранене, яш месо и така нататък. Голямото количество на високо белтъчна храна, подкиселява нашето тяло. Факт. Подкиселяването е страшен проблем в нашето време, в днешно време. Ако на 1000 човека измерите pH на кръвта, повярвайте ми, над 60% ще бъдат подкиселени. Факт. Така че употребата на високо белтъчна храна и то често води до подкиселяване, повишаване на така наречената пикочна киселина, болки в ставите, защото ставите се отлагат така наречените кристали, болки в ставите, по-малко кислород в кръвта, по-малко енергия, по-малко желание за работа. И основен фактор при мъжете, подкиселяването убива сперматозоидите, господа. Така че няма да казваме на стара българска поговорка, че кон, бегач и мъж са слаби. Според мен, рядкото хранене е по-здравословно, отколкото честото хранене. Може да се направите експеримент. Ако се разболеете от настинка или грип, или не дай си Боже в днешно време да се разболеете от грип, или особено от тази корона, която върлува в момента, стойте един ден гладен. Вижте какво ще ви се случи. Но всеки се решава сам за себе си. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно. Още един път, аз изказах единствено и само мое мнение. Благодаря ви, че бяхме заедно. Да живее майка България!